всичко идва гледате. Аз съм Мишо и тук с мен е Мишо. И познайте, пак стана също като преди. Забравихме да го спрем видеото и стана 21 минути и Да, и изтрием. кусор секунди. Иначе беше супер тъпо. Оцеляване и... Не, ето като... Направихме си къщата и... Знаете, такива работи. Аз налових риба. Там. Аз налових риба. И въдицата ми се щупи. Я ми дай храна. Къде си? Не бе, читни храна. Не, ти добре ли си? Бъс читове. Ти къде си? Къде си бе? Към къде? Аз не ти виждам, не има. Напред към къщата върви. Не бе, покажи си, не има. А, видяхте. Донасям ти храна, защото съм ще... Дръж. Не, ела тук ще падне. Изпечена рибка. Колко е? 3 май. Ще ми стигне. Що се оригваш, бе? Ще пика на културата. Ще пика на културата, бе, брат. What? Пак ли ще се връщам, бе, брат? Кой има горе? What? Виж какво точно фърне място, едно. То можеше да е къща. Аре, аз ще пренеса нещата, искаш ли? Вземи всичко от къщата, какво ти... Да легла. Човек, страх ме сам да съм в къщата. Ще дойдеш ли с мен? Ще правя алуха бър. Не бе, ела с мен, наистина. Не, човек, наистина. Майко! Станах на едно сърце и се хилнах. Наполовин, де. Паднах на половин сърце. Мислиш да скоча във водата, ама скочих на дърта. И за малко да умра. Сериозно? Знаеш колко далече е спавна от нас? Не. Мега далече. Знам колко си близо до мен. Знам, че се телепортира. И ме телепортира в къщата, баси мангала си. Човек, аз съм махал от сървъра. Що? Не, ето не те лъжи, искаш ли? Но човек! Само телепортири до тебе. До мене? Да. В къщата? Абе, ти къде си? В къщата? Абе, човек, много си тъп. Що? Вземи всичко от къщата да се махне. Взех всичко. Чакай, врата има. Чакай, ще взема една врата. Имаш ли врати? О, мина. О, не. Как влезе Джой, човек? Не знам, той ще отваря вратите. Той е бест. Телепорт? Сега ще правя лоха бар. Телепорт, моля, телепорт. Не падай! Ти си много тъп. Човек, ти си много тъп. Направиха лоха бар, човек. За какво ти е телепорт? Е така. Аре бе, стига! Още един удар и умирам. И аз. Колко животи си? Виж. Аз не Дай малко риба. Чакай. Сега се наям първо. И ще ми върнеш ресто. Ти имаш ябълка. Готово е! Баси. What? Виж как ядеш? Я? Пак. Не мога. Да, ти не си гладен. Чакай. Я подскачам. Съм гладен. Как да направя, че да бъда гладен? Е така. На 10. Честито. Мерси. За нищо. Как я искам да видя? Глей. Чакай ми мине. Сега съм Господ, човек. Неко. Взеш всичко от къщата? Да. Експловърмания. Сега къде ще ходим? Ще експлорваме.
Там мина ли? М. Хора, ще експорваме там мина. Бе, аз си експорвах, човек. Много е тъпа. Не си. Експорвах и там има една стайчка. Много е тъпо. Какво? Май, слиш ми как стайчка е тъпа. Телепорт полза. Help me! Не чухме. Що? Бе, аз още не съм при те, ти тъпа. Тъпа, моля! Бе, чакай ме, бебе. Не съм горе. Чакай ме, бебе. Бе, аз стигнал до тук. Без паркур, бе. Без паркур мап. Взели ли глата? Не, не. Дай ги видя. Видях, че ги... Аре, стига, човек. Бе, къде си, бе? Много си далече, бе, брат. Много си бавен, бе. Ба си бавен си. Което музика, бе, човек? Стига, бе! Сега ме телепортираш, бас. Не, аз се телепортирам. Бързо спи, ме, човек! Слагай леглата. О, забравих се завия, той е студено. Аз се завих. Не спим в едно легло. Ай, ти смени, бе. Бих секс. What? Човек! Зелена, червена. Виж там има. Ти си голям нуп. Настои си чънковете на под далече да виждаш. Чанковете. Оф, зарежи! Права хабар. Чакаме да се оправят чанковете. Говориш като кридил едно. Къде ще ми чанковете? Видеочка. Не, не е чучука. Звук, не, няма да от звука, разбира се. Така. Това е много тъпо, бе, брат. Брат. Мислех се, че си забравил леглото, Аллах Акбар. Изчакаме, бе, брат. Ти си голе, бе, кажеш. Абе, изчакаме, бе, брат. Ще чакам телешката. Брат, бе. Кълъж като мене да го кажа. Кълъж като мене да го кажа. Келеш ли каза? Кълъж го кажа. What? Той ме може на село. Сериозно? Аз ще експлорвам. Аре, качи се, нуп. Аз? Не. Аз. Ти кълъж ли ми кажа, бе, брат? Кълъж ли каза, бе, брат? Levitation, а? Кълъж ли ми каза? Аз ще падна в вода. Ей, що има тази скъперна вода, бе, брат? О, fly, bird, fly. А ти къде си? Виж ли, ме, Мишо? Аз не знам къде съм. Нужен подвес съм. Като Майкъл Джексън влизам в луната походка, високо извисен. Това беше Аллах Акбар. Чакай, аз не разбрах ти къде си. Спокой ще те телепортирам. Баси! Баш, човек. Лава. Стой на едно място. Да не ме... Добре, че не ме такова до лавата да Това ми беше целта. Че ясно. Ли. Аре, бе, брат, защо така? Що ти нуп? Аз минавам напред. Война. Натам има война, не отивай натам. Аз ще изра. Къде? Не отивай. Не натам. На едно друго място. Не отивай, че ще израх. Еба си тъпата пещера. Какво е това войно? Да я си изирам по-добре. Какво има не там?
това е незабележимо. Уха, нова пещера. Намерих още една пещера, Мишо. Айван. Може ми да дадеш малко след това? Айрон. Мишо, Какво? може ми да дадеш айрон след това? Добре. Ти що не дойдеш пори мене? Защото... Какво? Майко, колко айрон. Ли. Представя ми си, че видях Херобрайн. На шифца. Къде е в моята мина ли? Аз да помислих си. Ще телепортирам при мен, че места. Не! Виж, тук намерих пещера, човек. Телепортири се при мен. Точно аз съм там. Може малко айрон. Чакай да видя колко имам айрон. Къде ми е айрон? 10. Може ли 5? Айрон, добре. Чакай да го изпечеме. Ела тук. Ей така. Имаш ли стрели? Не, но имам лък. Ти имаш дойде. Да. Аз ти го дадох. Да. Който е шупен почти. Пак е лък. Разбираш ли? Не. Нищо телепортираме се малко при тебе. И скоро ще свършим този епизод. 11 минути е. То макс Да, този път няма да забравим. Да, бе, да. Айде, останалото желязо е за тебе. Колко? 5. Вече има Iron Nugget, а не само Gold. Да, за какво се ползва Iron Nugget? Нищо. Същото е като Golden Nugget, ама те нямат логика. Сега ако си направя Iron Nugget, ти знаеш ли? Аз имам за 45 Nugget Iron. Какво правиш? Нищо. Аз си мислех, че тези Golden Nugget са златни зъби. А то какво е? Не знам нищо златно. Ела тук да си вземеш. Ще телепортирам. Не, де човек, след малко. Моля те! Добре, ама само я пише, че после... Ме телепортири сега. Споко. Само го пиша. Да, човек, виждам. Ето. Окей, моля те ме телепортири. Ще ти дам тиква. Човек, видя, че опитвам и ти си го взе. Да те телепортирам ли? И сега човек. What? Може преди светеше в червено кръвца. Виж колко по-малко свети. Направи се го тук. И ми дава супер повече кожа. Преди. Сега те телепортирам. Не! Аре бе, човек! Човек. Няма да те телепортирам тогава. Добре. Телепортирам те и това ще бъде за този епизод. 3. Готов ли си? Чакай само да видя какво има тук. Да, телепортираме. Окей. Може да е рано. Така, и това ще бъде за този епизод. Да. В печката е. И това ще бъде за този епизод, хора. Надявам се да ви е харесало. Айде, чао!